Сега цъкна Майнкрафт предложение. Може да го служа себе да покажа машинка. Кой скин? И убрала в рефрижер. Си правя някакъв коменташа. Така. Малко съм се разбил на кадър, докато не играя. Се разбих малко. Ще в друга работа се прави. Мисля да ходя на където събирам майра на работи. Ще правим това работи бая. Ето. Ето тук. Ама не се прибяде. Не съм умирал нито един път. Ето тук. Ми е къщата. Ето тук долу, тук съм сложил тия. И втората, нарочно съм сложил врати. И ето го и моята коча, който се казва Вихър. Малко е трудно за да види. Дама. Ама... Вихър, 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 Вихър. Добре, както и да е. Сядай. Майко, що налаги, бре? Хоп. Тук малко опасих терена, защото иначе падам и не се връщам. Нека ма някакъв. Чакай. Това от тези листа я си викала, кой ти мога вода? 8. Трябва да съм 6 мъка. Вече да става да трябва да пръсна. Не мисля да умирам. Не мисля да умира ти. Абош. Майко, бите стана 2 минути, тук тук ще пуснах камерата. Сега някой бате крипър е некъде имал мачика. Кучо! Куче няма копане. Ошка сме. Добре, кучо. И аз пък имах списък. Че на дърветото и ще гледам дали има нещо. А зад карта огледах, няма никаква вода. Така че трябва да се взема по един от ръкаки. Не като си отчитна, нали, като се играе на творческа. Просто, как да ви го обясня, трябва да ходя бая блокове, за да открия вода. Значи не съм читвал. И за работите не съм даже. Ще покажа каква голяма пещера има. Се мисля, че сигурно, че и дес айран работа. Добре, брата, водата я слагам по цялото на откъм. Ето, да ви покажа. Ето там долу има качук дъмът пещера. Или даже сега заснете стане едно от друго. И все стана гадно. Когато избухчето да фармих от тази пещера, може да я работим. И аз си викам, що не ли говоря? Не, дали имам да храна. Що не къща? Йок, бате, що пък трябва да имам? Що? То спеса, това не бъде. Да видим това. Ще взимам това. Дърво от майко се пропадне и ще не лошо. Днеска да си прав ферма, като имах кокошки, които ги размножих и те поне са умни. И те тук се качиха и си хванаха пътя. Само да ти направих дете. Да, не, че пък не си така. И ми и ферма няма. И обру читко, що са спал, what the hell. Тези работи ще ги събирам, защото съм нахуй.
преди да врата. О, скинеш ми трябва. И чакай, там тук какво не правило. Моля. Овцо. Няма да служи по-скоро. Ага, гиби само мила и тази игра. Така да запада. Добре, няма. Това е последно. Стейзи, добре. Ето ще свързва с тая. Защото са много големи. Бу! Чакай малко, защото спирам крайна като лаз буквално. Чакай. Искам да се украса тук. Имам един стък. Че кома направи аз. Един стък. Как съм бях толкова. Мисля, че вкъдем в листа. Ти сравят тук. Гледам само да ми набра от тях, че... Не, чакай, нямам друг телефон. Аз нямам телефон. Добре, защо само така? Аз мога и там отстраня. Добре, найде да се променя. Вървам така малко да... Бях накусан. Да си кажа... Уй! Майко! Бях накусан да си кажа. Сбогом живо. Защо не къде? Да я това се случи. Чакай. Не падай, не дай мрата, брат. Чакай, малко аз го падна от тук до тук. Това ще ми взиме целият демидж. И ако да се падне на спална... Вървам телефона и ми паковата. 8. Искате този сервер, мога да го дам на някой, който го иска да. Пишете ми коментар, който го иска този сервер. Добре бе, брат, не ми показвай колко пъти трябва да косна този чат. Не ти докоснах чата. Аз мога да махам, защото... Ето, пляскам. Да, има някой убил директно или ще пляскам или ще добавя някакви нови. Това скин е много хубав. На един ютубър. Куче, какво искаш? Майко, човек, аз паснах от тук. От тук и някъде си чупих краката. Да, куче, какво? Чакай малко. Това е само две блокчета. Ама ако падна от тук, ще ми вземе демидж. Браво. Кучо, какво искаш? Чакай само малко храна да се набера. Добре, имам. Ще оставя вратата малко да се проветри, че... Ако ме гледаш, бе? Искаш сега да дойде и да... Как бе? Да бе, аз чак сега разбрах, че мога. Аз си мислех, че не мога, нали, защото градата не може да се прескочи. Майко, аз някой раз ще забрах на инфекции. Не бях играл от 2, 3, 6, поне 2-3 години там някъде не играх. Така как само връщам. Аз се цъкам Майнкрафт и Clash Royale. Какво правя, да е? Кравички! Няма да го убивам, да знаете, има че късмет. Ма те ще запазят за всеки случай. Айде, идвай. Идвай, бе, картоф. Идвай, че някой бати ми хвърли от тръба, ти си ми на път. Хвърлям водата и... Идвай, що ще избавяме, че ще стане лошо. Идвай. Как не умря, бе? Айде, ела. Ще си ми заложник. Ама не. Ей, тук ще бъдеш. Ако сега бате не може да минеш директно, то убивам. Колко си дебел, бе? Чакай. Не си ходи, защото ще извада меча и ще не е лошо. Чакай, че бесно пак през вратата. Ще убия. Не можеш да избягаш, така че... Ай, брат, не можеш да избягаш през вратата. Пробвай се.
Чакай, ще изям суровата за секцията. Добре, преди в една друга игра ми даваше... Когато изям сурово пиелишко ми даваше никакъв ефект за заболяване на корима и хангарът ми заминаваше бързо и аз бях... няма миг спокойствие, бе, и навсекъде. Това ми тук тераската. И не правя напълно нищо. Мисля малко да се разнообразя базата, като на фарма бате малко камък. Сняг. И много е хубаво, че тук имам тези работи, които... службата още едно и става средния въпрос. Ще фармам малко камък, да сложа на едно място. Среден просто го правим. Мотото им бая. Няма да го правя долу, защото падам, чупа си краката, умирам и ще върнам телефона през прозорецата. Тук малко да изкупа вече. Колко? 33. Аз си мисля, че ме върхвах по-малко. Чакай. Сложа един дождь, че сега ще ми се спълни един крипър. Не знам какво ще ми. Правя, човек, аз трябва да тук буквално. Да искам малко да направя всичко камък. Да ще снимам. Там да е яко. Сега стана толкова. Да, пак стана хубаво. Така ти са малко стълби и не съм ги замислила. Чакай малко. И останали сами влаги. Да, тук ме избутвя, има крипари. Чакай малко, аз не съм се разсетила с поимпаунт. Майко, погнал съм. Човек, става вечер, не искам да се бия, защото не съм свикнал. Все още цъкам батарейка. Какво искаш, бе, картоф? Ти можеш да излизиш, бе. Посмей и те удрям. Беги. Ще бържа. Искаш да те убия, Барте? Бате, че ще убия. Ще убия. Знам, че искаш свобода, ама ще избегаш. Да, брат, леглото е твърде далече и ми брат скочи, се, цъкни върху леглото и си готов. Чакай, ай да ти отворя да видим. Не може да излезеш. Ай сега са път аз да излеза. Но, ще отида там малко долу. Ако те няма, ще намеря и ще убия. Чуваш ли ме? Чуваш ли ме, като ти говоря? Добре, разбрахте. Вършам се след 5 минути. Кучо, какво правиш, брат? Какво правиш? Вихър, какво правиш? Искаш амкани? Не искаш амкани. Добре, как ти се решиш. Бла-бла-бла. Не. Ти спички... Какво да хвърля? Нищо. Чакай да си взема едно пайче. Тум-тум. Ще се гръмна скоро, усещам. Пълен съм с блокове и ти изчистови. Ма какви 64, чакай. Чувам зомби. Къде си? Извадал си мече. Къде? Ой, това е... Абе, това да не е каската... Това. Брат, може ли каската? Ела тука. Кой ще биеш, бе? Тут ма нигде бил. Латка. Дайте ли ми нещо?
Дадеш ми някаква шапка? Не ми даде. Ладно. Опа. Добре, ма... Ама не мога да разбера откъде е. Я? Чакай малко, да не е от това. От това няма. Това да е човек. Това е стопър. Едва ли ще е това? Мога да си крафтна или не мога? Не мога. Значи някаква друга вода. Мога ли да изпика? Да, аз по принцип. Да, аз мога да те изпика. Ай, пичи се. Ако не стане, ще се ужава. Не мога. Ти какво ме гледаш? Я да ти пия такова долу. Червеното. Така ще го отбележа с кръгче. Ето. Разбрачи. Я докъде стигна. Да, наистина е било това. Добре, сега ще направя бутушки. Айрон бутушките са броня 2. Те ще направя това и го е по-голяма броня. Кратно са целя така. Не искам да ползвам. Чакай, аз го правя, бе, човек. Това е броня 1, значи... Да, Майрана е по-силен. Как и да гледаш там? Добре, копър ще го запазя. Чакай, бе, брата, си имам много, аз мога да се направя копър. Добре, и сега се вършвам. Само да си... Става всички глупости, ти не младежи, ще има... Все пак. Не знам дали се чуем... Чакай, да послушам тук на микрофон. 17 минути, какви време. Разбирам, че сега вечер не... Кой с малко? Чакай, тук видях някаква фугър. Забележа, че не ми е хероперен път. Едно... Веднага отдох и... Какво ли така? Стои трябва. Хочу да игра бактицеис. Сега, какво правя? С дъжката. Трябва да ми копър. Къде ми копър и шаблон? Чакай, това ми е бутва аптечката. Посмей си мъртва. No. What the hell? Къде? Добре. Патай. Знаеш ко? Ако не, чао. Да ви... че ми трябва пъти. Ай, брат ми, чао. Хоп. Знаеш, ще ти откъсна главата. С четвърта, ама... Нарочно съм сложил брата. Намисля да слагам. Майко, стига вече се гръмна. Само ми лаги бати. Да, тип, що стая? Тип... Нещо, в някой друг епизод ще ги подрещам. Ти го човек как ги изхвърлям? Еми това го още малко ми лаги. Скоро май някой ще громи, ами не знам кой ще. Айде бе! Благодаря ти. Сега идвам тук, братчете. Не, ей тук. Майко, тук е било, тук я се стреснах. Айде, давай. Печи се. Става ли вечер? Става ли вечер? Нещо. Мисля леглото за малко да се го преместя там, защото имам бая работа. По-бързо бе. Врачете и си идвам. Ове, той праси, не знам, ти имаш един герой праси там, де беше. Какво беше, аз го беше го заварих. Сега ще направя меча му, но... Да, направя меча му. Ето го меча. Ще му трябва пръчка. Накрая ще прави каквото, защото там не лаки. Пръчка и копър става меч.
обречене. И ще си бие едно... Аз мога да ще подпържа път. Ой, хоп! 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 Айде, ела да се биме, хоп! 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 И исках първото и... Майко, този барачет го победих. Сега тип и тип. Тут. 6. Ще ми трябват още 2. Бате спами, без спами. Накрая ще отида там горе, за да се изпеча по-бързо. 8. 8 беше такова. Не мога, няма 100 години и нещо го чакам. Ай, пътеките. Идвам, оставям го да се пече, на теб ще остават според, защото не можеш да излезеш. Идвам тук, теб, казах теб, так фърлям в печката и айде, спасявай се. Ти не можеш да излезеш. Чум. Вихър, брато, открих каква е новата броня, да знаеш. Хоп, не искам да си удрям кучето, че стане лошо. Дай ми това. Снимам почти от половин часа, показвайте се и може да снимам. Че смисъл, прави. Сега, този купър, няма го чакам цялото, почвам да взема и да проверя колко. Да го имам дивид, трябва да се абонирате. Дай съм 9 левел. Пък имам толкова много работи. Имам си 2 къщи. 2 къщи, аз направо тук си имам някакъв, имам дом. Имам бая работи. Хора, това ще от днешното видео. Понякога снимам различно. Утре пак ще снимам, ама не се знае в колко часа. Поне в 4 часа опитам дали ще мога. Ако не в 4, не знам кога, ама благодаря ви, че гледахте това видео. Абонирайте се с камбанката, за да станете яд. Прота като мен. Абонирайте се. Ударите камбанката, оставете лайк и нека да съберем 1000 лайка. А от мен, чао!